Днес ще направим нещо толкова вкусно, че ще накараш даже и цигана да те аплодира. Сочно пиле с панак и сметана. Взимаш 2 пилешки кърджии, срязваш ги хоризонтално. Овкуси ги с черен пипер и сол. После ги оваляй в галета или брашно. Загрей малко зехтин стига и дай на пилето златистен, като лете загар, но по-вкусен. В същия тиган изсипи половин чаша пилешки бульон. След 2-3 минутки добави крема сиренето, разбъркай докато стане гладко и добави сметаната за копринена нежност. Хвърли вътре спанака, нека омекне и обагри всичко в зелено. Сложи лимоновия сок и кора за свеж финал. И не забравяй да лайкнеш рецептата. Сега върни пилето обратно в соса, остави го да поеме ароматите и готово! Божествено пиле за божествена вечеря с продукти от любимия супермаркет Бурлекс.